الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, уважаеми братя и сестри мюсюлмани. А сега нека да разгледаме и друг хадис, който е предаден отново от Алкама, а той предава от Абу Саид ал-Худри, че пратеник на Аллах салаллаху алейхи васелям е казал следното. Броят на месеците при Аллах е 12 според повелята на Аллах в деня, когато сътвори небесата и земята. И 4 от тях са месеците на забраната. Реджеб, който не се свързва с нито един от тези 4 месеци на забраната, и поради тази причина се нарича глухият месец на Аллах. Други 3 месеци на забраната са последователни, т.е. Зулқада, Зулхиджа и Ал-Мухаррам. Наистина Реджеб е месецът на Аллах, Шабан е моят месец, а Рамадан е месеца на моята общност. Който държи един ден уруч от месец Реджеб, надявайки се на награда от Аллах, то той заслужава най-голямото задоволство на Аллах и Аллах ще го настани в най-високия дженнет, Фирдеус. Който държи 2 дни уруч от месец Реджеб, то неговата награда се удвоява, като тежестта на всяко удвояване е толкова, колкото тежестта на планините на земята. И който държи 3 дни уруч от месец Реджеб, Аллах ще стори между него и огъня една пропаст, на която дължината й през този ден ще бъде колкото 1 година. И който държи 4 дни уруч от месец Реджеб, той ще бъде предпазван от злополуките, ще бъде излекуван от проказвата, лудостта, ще бъде предпазен от фитнето на Деджала и ще бъде предпазен от гробното наказание. И който държи 5 дни уруч от месец Реджеб, ще бъде предпазван от гробното наказание. И който държи 6 дни уруч от месец Реджеб, ще бъде възкресен от гроба му с светещо лице, което ще свети повече, отколкото пълната луна. И който държи 7 дни уруч от месец Реджеб, Джехеннема има 7 врати и Аллах ще ги затвори за него, като всеки един уруч Аллах ще му затваря по 1 врата. И който държи 8 дни уруч от месец Реджеб, Дженнета има 8 врати и Аллах му отваря всяка врата с всеки един ден, който е държал уруч. И който държи 9 дни уруч от месец Реджеб, ще излезе от гроба си, викайки: Ла илаха иллаллах, няма божество освен Аллах, и няма да му се отвърне на лицето без дженнета. И който държи 10 дни уруч от месец Реджеб, Аллах ще му стори на всяка миля от моста Сарат постеля, върху която да почива. И който държи 11 дни уруч от месец Реджеб, на съдния ден няма да има човек с по-хубава награда от него, освен онзи, който е държал колкото него уруч или повече от него. И който държи 12 дни уруч от месец Реджеб, Аллах ще го облече с 2 дрехи, от които едната е по-добра от земята и това, което е в нея. И който държи 13 дни уруч от месец Реджеб, на съдния ден Аллах ще стори за този човек трапеза по трона си. И този човек ще яде от тази трапеза, а хората ще са в голяма трудност. И който държи 14 дни уруч от месец Реджеб, Аллах ще му даде награда, която очите не са я виждали, ушите не са я чували и не е идвала на ум на нито един човек. И който държи 15 дни уруч от месец Реджеб, то Аллах ще му отреди да стои в една сигурна позиция. И който държи уруч 16 дни от месец Реджеб, на съдния ден той ще е един от първите, който ще посети Аллах Азза ва Джал, ще гледа в лицето му и ще слуша думите му. И който държи уруч 17 дни от месец Реджеб, за него на всяка миля от моста Сарат Аллах ще му устрои място за почивка, на което ще почива. И който държи 18 дни уруч от месец Реджеб,
той ще съперничи на Ибрахим алейхиссалам в неговия свод. И който държи уруш 20 дни от месец Раджеб, ще му се провикне викащ при Аллах Азза ва Джал и ще му каже: всичко, което си извършил, ти е опростено и твоето дело се обнови. А сега, за да разберем становището на този хадис, то ние най-напред се обръщаме именно към сенеда или веригата на предавачи. Когато ние се обърнем към веригата на предавача на този хадис, то ние ще видим, че в тази верига минава предавача Ел-Кесаи. И както споменахме по-рано, този Ел-Кесаи никой не го познава. Относно него, Ибн Хаджар Асқалани, рахметуллахи алейх, казва следното: Ел-Кесаи, той е неизвестен, неговото положение е неизвестно и нищо не се знае за него. Този предавач Ел-Кесаи не го познава нито един от творенията на Аллах субханаху ва та'аля. И думите на пратеника на Аллах салаллаху алейхи ва салям са пречисти от тези, които са споменати в този хадис. Другият предавач, който минава в сенеда на този хадис, това е Абу Бакр Мухаммад бин Ал-Хасан Ан-Никаш. Той е писател на книгата Шифа ус-Судур. И той е написал тази своя книга, като записал в нея много измислици и много лъжи. Относно Абу Бакр Мухаммад бин Ал-Хасан Ан-Никаш, имам Ибн Хаджар Асқалани, рахметуллахи алейх, за него казва, че Никаш е измислял хадиси за пратеника на Аллах салаллаху алейхи ва салям и той е даджал в измисленето на хадисите. Казва Таха бин Джафар Ал-Хафиз: Никаш лъжеше. Казва имам Абу Бакр Ал-Баркани: всички хадиси на Никаш са мункер, т.е. порицани и не се приемат. Той е поставил в сенеда на този хадис Ел-Кесаи и нито един не го познава. Т.е. нито един от мухадисите не знае кой е този Кесаи, който е споменал Ен-Никаш в сенеда на този хадис. Също така Ибн Хаджар Асқалани, продължавайки, казва: този хадис е много странен от хадисите на Алкама, а той от Абу Саид Ал-Худри. След това Ибн Хаджар Асқалани казва следното: този хадис го е предал Абу Амро Ат-Табари и този хадис не се знае от преданията на никой друг предавач, освен на Абу Амро Ат-Табари. И също така този хадис не се чува освен от преданията на Абу Бакр Ан-Никаш, който А относно Абу Бакр Ан-Никаш, Абул Хаттаб казва, че той е лъжал за пратеника на Аллах алейхи салату вассалам. И поради тази причина, скъпи братя и сестри, като заключение ние казваме следното: без никакво съмнение този хадис е измислен и лъжа за Мухаммад алейхи салату вассалам и не е позволено на мюсюлманин да работи с този хадис. وصلى الله على سيدنا محمد أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.